дори. Да, когато по време на Нюрнбергския процес всъщност питат Гьоринг за Германия, как се е стигнало до войната и така нататък, известните му думи, че няма нищо по-лесно да накарате един народ да иска война. Mm-hmm. Просто го убедете, че е нападнат и че всеки, който не е съгласен с вас, е предател, нали, страхливец. Нали. И повечето хора, но пак това е, нали, аз се въздържам да обвинявам сега да кажа, това е защото хората са глупави. Те не са глупави, просто трудно се изкоренява нещо, което в продължение на милиони години на нас като вид ни е гарантирало успех. И оцеляване също. Успех в смисъл на оцеляване, да. И изведнъж да се каже, не, това е глупост, нали, това и суеверие или нещо подобно, би било прекалено самонадеяно от една прослойка хора. А вие всъщност съгласен ли се в този ред на мисли, че пропагандата се осъзнава и разбира най-добре като я гледаш назад времето, тогава да си кажеш, това е пропаганда, просто това е дори до някъде лъжа, докато когато изживяваш момента, не може да не оцениш, може би точно заради тези инстинкти, какво точно ти се предлага и с какво точно си облъчен. Има ли го това като след дъжд качулка малко ефект за анализ на пропаганда? Аз извинявам се, че отново се връщам към Втората световна война, но това просто няма как да избягам от нея, нали? Но това, че всъщност или при нападането на Римската империя, хубаво да вземем друг пример, че хората, много често обществото не усеща веднага какво се случва. Mm-hmm. В смисъл, хората в един прекрасен слънчев ден не са се събудили и не са си казали паднали Римската империя вече, нали? Колко интересно. Тоест, това идва с перспективата. Разбира се, понеже споменахте обективността, разбира се, гледано от дистанция на времето е много лесно да кажем, това е пропаганда, как може да са били толкова глупави тогава. Но от една страна има това, което, нали, че ние в момента не усещаме, понеже се намираме вътре в събитията. От друга страна, човек, нали, ако си даде така пауза за секунда и погледне отстрани, ще успее да разпознае пропагандата. Но от друга страна, ако наистина е обективен, този човек ще си даде сметка, че тогава, някога във времето назад, нали, събитията са се случвали и ще успее да се постави в позицията на съвременника тогава. Това не е ли много трудно?